7 days since she left. I'm feeling amazed the way she dressed. The way she smelled, in my every cell, screaming rum bum bum bum. Huh. Who knew what in the date could make me feel this way? Now I'm in love and I'm ready to change. Кукште, кукште, задали, я дохоли. Скажите, вот зад, скажите. Всички, добре дошли в ново видео, в което продължаваме всички супер яки влогчета, мокчета и така нататък. А Рамаза в момента, ако знаете каква полза е взел с дома, покажи се. Значи започваме това видео в момента, отиваме към София да ловим всички яки коли, моли и просто да направим някакво яко влогче, но по път ще ви разкажа всичко, което се случи до сега. Но преди да продължим с това видео, искам да оставите едно харесване, да се абонирате за този канал с една камбанка задължително, защото буквално видеята, които предстоят, не искате да ги изпуснете. Та така, след като сте харесали това видео, може да отидете в най-якия сайт за мърч, който е hypercon.yt в първия линк в описанието. Мале, искам само да покажеш какъв трафик има. Човек тук направо. Welcome. Продължаваме с това видео, като се върнем малко назад и започнем от това, че бяхме на гонки и се получи супер рак, защото буквално бяхме 8 човека в една кола и беше супер смях. Дизел само дрехи, нали знаете? Дизел само дрехи, това е. Патрука, айде скоим. Дайди, я че няма. Не, не, не. Кажи ти отзад, кажи. Който се качил, качил. Това може да е белия левет. Магофа е сивата гъска. След това продължаваме, като се разходихме до Пампорово. На Пампорово беше много красиво, бяхме с Крис. Hello there. И още едно въртле. Си супер як. Виж какво правиш, не може да снимаш. Знам бе, чай. И белия лебед, както винаги. Полетя. Полетя, се справи отлично. Сме на Пампорово и ми е много странно, защото за първи път го виждам това място без никакъв сняг. А, Сири се обажда. Туха, не знам, обаче в момента най-ново да запуснем по гъс по черната писта. Мале! Супер странно е човек да го погледне това за първи път. Не, кебаб ще сукна център. Ей, това значи е черната писта, ето е снежанка там горе. Тази зима ще има уникални влогове от Мартин БМВ-то на черната писта. Оператор е гладен, държат му е гладен. Миналия път, къде търчиш ли от колата? Пак трябва бягам, писна ми е. Ако пак искат зелен сертификат, не знам какво ще правим. Няма какво да ям, нямам зелен сертификат. Ръчната, аз ще тръгвам тук. Чао, Криска. Чете, момичета, ако са кефите на всичките видеа изобщо, ако искате да видите behind the scenes снимки, може да отидете в инстаграма на колата, който е белия лебед. Може да отидете долу в описанието и да ги последвате. След това пък бяхме на едно място, събрахме се с приятели и за първи път опитах да направя няколко тигели, малко кръгчета на белия лебед. Бяхме на място, където е позволено да се прави това, където няма проблем. Изрядни още повече, бяхме в Нарама за двора. Но да, без повече да говоря, вижте за какво става въпрос. Едно канарче да сте. Едно канарче? Как се казва това канарче? Едно канарче, нормално канарче. Колко пари? Едно канарчето схватите 50 лева, схаме заедно. О? Кое? Заедно 50 лева и две. Заедно 50 лева. Ти събаш ли ме? Не, това не работи. Това чуш червене вътре, който се не камера. Той за едно канарче, бе, топ оферта, брат. За първи път в живота ми виждам да продават канарчета по сутофарите, брат. Кой ли прасти е канарчета? Това си кикъл по нас, брат. Бърш на пили си направи. Си ги зла в багажника с тази клетка. Да те включим и тебе, да заредим малко до спарка, бе. Има ли бензин? Няма. Е, сега ще те включа. Так, ела, заставай.
Дами и господа, продължаваме влога на следващия ден. Не знам защо, обаче Сарамада. Решихме буквално се разходим до София набързо. Така че взимаме белия лебед. И сега ще покорим София като цяло. Обаче само преди да тръгнем един cold start. Музика за ушите. Само както се караме, искам да видите каква Тесла има тук, човек. Когато правиш TikTok танци. Пък сега отиваме на едно супер яко място, за да разгледаме малко ламута, ферарита, уруси, муруси. И сега чакаме за Монката, тук сме двете BMW-та. Какво става, Монка? Става, бе. София много за разваля времето, бе. Оп. Значи аз се прибирам в нас Емиго гаража, тук съм спаркирал един урус, ето тук ми е Роса. Буквално се чуда за кой ден от седмицата коя кола си взема. А па и тук ми е мечтаната кола, дами и господа, Lamborghini Huracan. Майко мило, това колко е красиво, човек. Тук аз мога си живее, тук лягам до ламбото и цяла седмица мога си изкарам. О, крило има отзад. Това, ако знаете колко е ниско, буквално. Чак сега, виж, брат. Е това или е това? Ламбото всеки ден, брат. Виж какъв звяр е. Виж колко е ниско, бе, брат. Това ако му откраднем капачката и ще взема още едно BMW. Я застани до него, виж колко е ниско. Той е Рамаз и той е ниско. Рамаз, дай ключето, брат, дай ключето. Бе, брат, качай се. Аз се качвам. Само да ни го дадеш. Само да ни го. Другата врата ще тази заяжда. Seven days since she left, I'm still amazed. The way she dressed, I mean, woof, the way she smelled, made my every cell scream rum pum pum pum. Who knew what Tinder date could make me feel this way? Now I'm in love and I'm ready to play. Wrote her a text like, hey baby, do you wanna hang out? But then she goes, she run around, run around, run around, run around. Арамаза, ако знаете къде живее, не е ни чукари, свала, ама ако тръгна, дето вижте колко е ниско. Брат, не знам, ще трябва на платформа го караме, ако паркираме до вас. Знаете, едно харесва ни. Да, бих си го карал само в нас, в хола на килима, брат. Не знам, обаче отидете долу в писанието и си вземете мърч, за боже. Един ден. Точно е това. А не е ли престъпление да ги държат тия коли на тоя дъжд? Една палачета сложили отгоре. Ей го е, 320 000 без ДДС. И вътре като, не знам, космически кораб. Ламбото ще взема се слона гофа. Представиш си гофа с ламбо капачки. Вижте го оставили горкото на, да го пере градушка и... Much later. Дами и господа, продължаваме нашия шопинг. Имаме Optimus Prime, брат. Продължаваме нашия шопинг с Optimus Prime XR. Имаме като на нашия приятел господин Тъкито. Едно FF. Айде, Цецо, намерих ти, брат, близнак, брат. Гледай го остава тук. Его е Рамаза, сега е тази гега, като го качим. Ти става гега, брат, че минаваш през трафика отгоре като цяло. Те даже няма ги усещаш. На това можеш да сложиш скоба. А това си спираш синя зона и не мога да сложиш скоба. Сега ще направим един бърз експеримент. Имаме една краставица тук. Е, така. Направо на салата излиза. Това, че как се размири се на краставица? Паркираме сега малко. Айде, пиците са тука. Това беше цялото видео, благодаря на всички, че гледахте. Не забравяйте да оставите едно харесване, да се абонирате, че от другия път ламбото ще го изкараме, нали Рамаз? Добре. Абонирайте се и харесвайте видеото. А, така, чули Рамаз? Поделяйте и камбанката. Браво, братле, дай бе. Също така, не забравяйте да отидете в първия линк в описанието и си вземете от нашия супер, супер як мърч, за да може да захранваме белия лебед. Да, това беше видеото. Ще видим следващия път. Чао-чао. Това беше нашия престой в София. Айде, брат, тръгваме. Ще помогна да ги изпратя буквално. Тръгваме си. Както каза малкият Хирчо. Абонирайте се и харесвайте видеото.